Здравейте, аз съм Дари. И днес ще ви показвам моето куче. Чао-чао! Той е гигант. Но пък е много мекичък. Добре, сега седи. Добре, така. Чучу е най-доброто куче на света. Не би наранил и муха. Единственото, което би наранил е кокер. По някаква причина той мрази кокерите. Но никой не знае защо. Както всички кученца, Чучу е всеяден. Защо ръмжиш? Защо ръмжиш? Искаш си пръчката? Ето ти пръчката. Както казахме, той е всеяден и яде абсолютно всичко, което му падне и което е за ядене. А може и да не е за ядене. Все тая. Така. Както виждате, той много добре защитава играчките си. И е доста мързелив. Не, че е мързелив, но той е на 8 години. И е доста старичък човек. Но това не значи, че не си го обичкам. Чучу, имаш ли нещо да кажеш? Усмихна се. Добре, така, за въпросите. Казва се Чучу на 8 години. Единственото му хапане през живота беше, когато го взехме за първи път. И ме прехапа ето тук, защото все още не ме познаваше добре и беше изплашен. По принцип, когато бях малка, той много ревнуваше от мен, защото, примерно, ако мама ме гушка и той ревнуваше. Ама сега не, че е спрял да ревнува, но е малко по-добре. Научен е да не върши работи вкъщи и понякога би стискал 16 часа. Само да не свърши работа вкъщи. Доброто момче. Много е мекичък, понякога го постригваме. Породата му е померан. Той е особен цвят. Те по принцип са бели, пясъчни. Но той лично е кафявичък. Нали сладък? Да. Много си го обичам. Има много играчки. Любимата му играчка беше една котка, но той я скъса. Имаше я от доста време. Мисля, че по-миналата година я скъса или нещо такова. Сега той много обича да си играе с топка. И ще направим доказателство. Така. Това е превъзходната топка. Цеци, къде е топката? Добре. И става много шумно. Направо меси. Дай топката. Взех я. Никога не може да се насити. На здраве. Сега да продължим. Обича командата седни. Не, че обича. Може само командата седни и то само ако имам примерно играчка или лакомство в ръката. Иначе не става. Ама пък. Знае командата спри, съответно, или ела тук. Много обича да го галят, да го чешкат и много обича да ближи хората. Чучи, ела? Чучу, тука. Чучу. Той си тръгна. Чучу, все едно за първи път виждаш лампата. Чучу! Ето го идва. Обича да се гали, да го чешат. И е най-послушното куче. Спи ли ти се? Айде, лягай.
Да ти дам ли възглавницата? Добре. Много обича тази възглавница. Той спи на нея. Чичи! Ела? Ма? Но явно в момента не му се спи. Непредсказуем. Ела, мистерия! Ела за края! Ела за края! Ела? Ела, виж? Виж? Добро, момче. Това беше от мен и Чучо. Чао! Бай-бай!